Uvelete. Речено сто. Разбрано. Точно така. Добър ден. Речено разбрано. Речено сторено. Увец. Готова съм. Ловджийка. Да. Да. Разбра. Точно така. Речено разбрано. Точно така. Речено сторено. Повеле. Точно така. Да. Готов съм. Речено, сторено. Готов съм. Струи се. Здраво. Раз. Точно така. Ре. Точно така. Да. Точно така. Да. Речен. Раз. Точно така. Да. Речен. Да. Речен. Разбрано е. Добър ден, овец. Да? Раз. Точно така. Разбра. Точно така. Овец. Да. Рече, разбрано е. Повелете. Да? Да. Ловджийка. Точно така. Разбран. Да. Да, разбрано е. Готов с, да. Точно так, речено, сторено. Да, да. Точно така. Готов с, речено, да. Добър ден, ловджийка. Добър ден, ловец. Да. Речено сто. Разбрано е. Да. Точно така. Повелете. Да. Речено сторено. Готова съм. Да. Точно така. Ловджийка. Готов с, разбрано, ловец. Готов съм. Речено с, точно, разбрано е, да. Повелете, ловджийка. Повелете, точно так, ловец. Повелете. Речено, сторено. Пробей! Разбрано е! Да? Готов! Да! Речено! Точно така! Речено, сторено! Да? Дарвар! Готов съм, ловец. Добър ден, речено, ловджийка. Готова съм. Повелете. Да? Добър ден, дарвар. Да, разбрано е. Здрав, речено, сторено. Повелете, разбрано е. Повелете. Да. Да? Повелете. Точно така. Речено, сторено. Добър ден, да. Струи се. Точно така, да. Рече, раз, да. Точно така, да. Точно така, разбрано е. От, да. Рече, да. Речено, сторено. Да. Добър ден, речено, сторено. Готов, разбрано е. Точно така. Да, дърварка.
Добър ден! Копачна руда. Готов съм. Точно така. Ловец. Да. Копачна руда. Повелет, дървар. Готова съм. Разбрано. Струи се. Повелете. Да. Да. Ловец. Готов съм. Дървар. Повелете. Да. Нечено сторено. Да. Ловец. Добър ден. Нечено разбрано. Точно така. Да. Разбрано. Струи се. Добър. Точно така. Готов. Да. Ловец. Да. Ловец. Разбрано. Да. Да. Разбрано. Ловец. Добър ден. Ловджийка. Готов съм. Ловец. Готова съм. Ловджийка. Повелете. Ловец. Да. Добър ден. Ловец. Добър ден. Точно така. Дърварка. Готов с лопачна руда. Здравей. Разбрано е. Готова съм. Добър ден. Речено, струи се. Да? Да, разбрано. Точно така. Да? Да, ловец. Да? Речен. Да. Кот речен. Дърварка. Повелете. Дървар. Повелете. Копачна руда. Да? Да. Струи се. Повелете. Речено, стой. Дърварка. Да, разбрано. Дървар. Да. Добър ден. Разкопачна руда. Думата ми е закон. Готова с дърварка. Струи се. Добър ден. Дърва, дървар. Готов с дървар. Повелете. Добър ден. Дърварка. Здрав, разбрах точно така. Да, Исус е в решението ви. Повеле, точно така. Исус, да. Думата ви е разбрах. Добър ден. Точно така. Добър ден, дърварка. Готов съм. Ловец. Да, здраве, Исус се въпрешението ви. Готова съм. Здравейте. Thank you.
Добре, разбрах. Добър ден. Да, речено, разбрано. Повеле, да. Готов съм. Да, разбрано. Повеле, те, разбрах. Да. Да. Здраве, да. Разбрах, да. Да? Копач на руда. Речено, сторено. Здравей, разбрах. Повеле, да. Повеле, точно така. Струи се. Кода? Струи се. Да? Добро, струи се. Добър ден. Да. Струи се. Да? Струи се. Речем да. Да? Добър ден. Точно речено, стори. Думата ви е закон, разбрах. Иисус е в решението ви. Здравей, точно така. Думата ви да. Разбрах. Точно така. Да. Иисус, да. Разбрах. Точно така. Дървар, добър, дървар. Готов съм, дървар. Здравей, разбрах. Повелете, Исус е в решение. Да, разбрах. Думата ви е за да. Исус, разбрах. Исус е в... Да, разбрах. Исус е... Да. Повелет, Иисус, да, Иисус, да, разбрах, да, разбрах, да, Иисус, да. Повелет, да? Точно така. Струи се. Дум, разбрах, Иисус, да. Повеле, да, копач на руда. Добър ден, разбрано. Здравей. Повеле, Иисус е в точно така. Иисус е в решението ви. Дум, Иисус, разбрах, да. Само кажете, за на утво, на уръжие! Нече е отво, да? Точно така. Разбрах. Да, разбрах.
intrat? Da, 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 razbrah. Da. Povelete. Povelete. Готов съм. Добър ден, речено, сторено. Струи се. Повелете. Да. Готов съм, вече е повторено. Много чу, вече е повторено. Да, точно така. Разбрах, бух! Да. За майка България! Да, разбрах, само за мен, разбрах. Поберете! Боба, разбрах! За майка България! Бой! Само да! На уръжие! За бой! Повелете! Готов съм. Добър ден. Да, дърварка. Добър ден, речено, стой. Повелете, да. Повелете, разбрах, да. Разбрах. Да, добър ден, дърварка. Само къщ, да. Повелете! Разбрах! Да, точно така. Повелете и точно така. Готова съм, дърварка! Думата ви Исус е в решението ви. Само кажа, да. Разбрах. Здравейте, разбрах. Да, точно така. Не със сега разбрах. Точно така. Да. Да? Повелет, купач на руда. Повелет, дървар, купач на руда. На уръж бой! Сога! На уръжие! Здравей! Повед на уръжие! Да, разбрах! Да! Точно така! Повелете! Да! На уръжие! Повелете! Разбрах! Да. Здравей! Повелете! Разбрах, да! Повелете, да? Речено, стори. Струи се! Добър ден! Струи се!
да, разбрах. Точно така. Повелете, да, разбрах, да. Добър ден, разбрано. Струи се. Готов съм. Разбрано. Повъчно така. Да. Здравейте. Разбрах да. Разбрах да. Разбрах да. Разбрах да. За майка България! На оръжие! Мамо, кажете! Трябва... Да! Точно така! Да, нечено сторен! Да, да, нечено сторен! Да! Повелет! Да! Струи се! Готов съм. Точно така. Струи се. Само кажете. Да. Да? Рече, струи се. Добър ден! Да. Оповелете, разбрано. Готов съм. Само каже, разбра... На оръжие! Пове... Да. Разбра... Да. Разбрах. Да. Думата ви е разбрах точно. Да, речи разбрано. Само за на оръжие! На отбой! За майка България! Yes,